Един ден отиваме с тази моя въпросната велика приятелка на някакво събиране, събор ли, какво беше, да го знам. Лягаме се, нали, предните вечери, тъс ми вика, ще се буди утре при ранни петли. Кога я гледам, тъс молим се сутринта в 6 часа ми виснала на главата. Така верно като петел. Аз когато се обръщам такава сънена, гледам, викам, ама! И затресна ми, изкара ми акъла. Хайде, стави, вика, стави, викам, ще дъмно става като пръсана. Ставаме ние, нали, оправяме се едно друго. Отиваме, тръгнали сме на някъде, аз върва и спъв и казвам, не знам на къде хода, не знам какво ще правя, нищо не знам, дори не знам къде отивах, дори си още не знам. Отидахме, той имаше някакви фойерверки, като събор нещо, имаше захарен памук, имаше някакви близалки, навинтени, завинтени, както и да е. И да по едно време така почва да ме ръга с лакът. Викам, какво мъргаш, ма боли ме от всякъде всичко. И да, кой се харесах, на момче, на момче се харесах. И аз го гледам, викам, търся момчето, къде е то с момче, ма. Кое, вика, там. Свикам на къла, мамо, то си ме чеп за зелен не става от него, ама айде. Викам, да, много хубав, уникален, направо загажи си го, фани, ожете се за него, сторица се народете. Не можа да се пристраши да говори, аз понеже съм много такава една отворена, отивам аз да заговарям хората, викам, айде, ще го заговоря вместо тебе. И отивам и така, викам, момче, слушай сега, една моя приятелка много те харесала, дай си тук номера, ма директно аз въобще не цепа пасма на никой, директно влизам, питам, не ме интересува нищо. Оказа се свободно момчето, свободно, нали, доколкото ми каза, сега може бил женен, може с 100 деца, откъде да го знам. И се връщам, нали, с листчето, с номера му и тя, къде в кокошка почва да цъфти, да крещи от всякъде, мамо, обища ми главата. Прибрахме се през цялото време на думи гайдата, да му звънна ли, да не му звънна, да му звънна ли, да не му звънна, да не му звънна ли, да не му звънна. Викам, дай тук телефона, аз ще му звънна, че ти ако така си намираш гаджета, сестро, ще си умреш сама. Звъна с телефона, ало, и така, какво казах, какво не казах. Уредих им някаква срещата, си викам, моля ти се, ела с мен, викам, ай ще дойда хубаво, нали, сама си, не го познаваме. И като почна да си извади несесера с гримовете, като си изкара половината гардероб навънка, това целият гардероб облече 2 пъти. 2 пъти! С мотоляве накрая там нещо, аз също. И тръгваме вече беше мръкнало с нейните, както и да е. Бяхме се разбрали в някакъв такъв ресторант, като кафене, не знам точно как да го обясна, да се видиме. И идва с 2 рози, викам, за кой ли са тия 2 рози, викам, едната едва ли е за него, че си е купил. Дава едната на нея, дава едната на мене, викам, много ти благодаря. Си, джентълмен ще излезе от тос. Иначе няма да ви лъжа, свестно беше момчето. И слушайте сега цирк и комедия. Сядаме ние на масата. Опознаваме се, заговаряме се така, кой какво ще. Аз говоря винаги повече, защото аз съм най-остатата. Така, масата беше една такава не много дълга, с 2 пейки. Едната пейка така, другата пейка от другата страна. И тя седна, нали, срещу мен, аз срещу нея. Вместо момчето да седне до нея, той седна до мен. Под предлог, че иска нея да я вижда, нали, не да е до нея, както и да е. Разбрахте ме. И говориме си, той пита някакви неща, нея пита някакви неща мене. Пита мене, питаме пак мене. Викам, аман бе, тя си търси, нали, момче, не аз. Както и да е. И както, нали, ядеме, по едно време тя ме бута отдолу под масата с крака и викам, до туалетната с мене. Викам, извинявай, шама, свиняваш, момче. Ако Штрамба иска до туалетната да отидеме, иска явно с нея аз да й помогна на газали да избърша, какво иска, не знам. Отиваме, нали, не му казах така. Отиваме до клозето и сега ще дойдем. Тоест няма проблем, нали, вършете си работата. Влизаме ние в туалетната, тъткът почна да ме соли. Ти искаш да ми откраднеш гаджето ли? Само не се разрева, ще кажеш толкова влюбена в него, запознала го преди няколко часа и вече реве, умира за него. Викам, как ще искам да открадна гаджето, ма ти адекватна ли си? И по дяволите той ни беше гадже, ама това е друга тема. Не дей, вика, да говориш много, не дей, това искам аз да го опозная, искам това, викам, да, добре, вика. И накрая си дезнах виновната, че едва ли не, аз така съм направила нещата от самото начало, че той иска да седне до мене. Ми какво да направя аз, че момчето иска до мен да седне до нея? Викам, голям праш, че е седнал до мене. И връщаме се ние, тя го пита пак някакви тъпи малумни неща. Знаете, че на мъжете тъпи малумни неща мразят да им се задава. И как аз съм до него, изведнъж си присяга ръката към крака ми и почва да ми мачка бедрото. Целият крак, ама така ме е фанал и така си ме гали демонстративно, незабележително. И аз съм такава някаква ни вопала, ни стон, оризаше ми заседна на гърлото, не знам какво да кажа, какво да не кажа. И към си, мамата ще ме убие. Сега тя ако погледне под масата, какво става, страстните трепети в жив кадър. Ще ме напсува, ще стане и ще тръгне, повече няма да иска да ме види сигурно.
Бая дълго се задържахме в този ресторант кафене. И тази по едно време пак отида до тоалетната да си празни сетивата и ние оставаме сами на масата, буквално сами. И то започва такъв да ме гледа един. Много си готина. Ма имаш ли си гадже? И аз му викам, чакай момче, тук сме заради, нали, приятелката ми те е харесала, сега не е много удобно аз да те отмъкна, защото ти за нея си... В нейната глава вече си и гадже, нали... Не искам да те филмирам и тебе, но просто да си знаеш. И то с такъв, ти си много секси, аз тебе харесах нея, викам, тя ми е много някакси такава детинска, много ми е лигава, много някаква такава се държи, не знам, лигаво, детско. И аз му викам, такава си, за съжаление, няма този талант да заговаря мъжете като хората, какво да се прави. И то вече така се присяга да ме целува, аз съм някаква така да се дръпна, да не се дръпна. Целунахме се както и да е, добре, че тъс не дойде по време на процеса. Връща се тя на масата, ама ние ни лук яли, ни лук мирисали. И дойде момент вече да си тръгваме. Вика, нали, сервитьорката момчето, оправи сметката. И точно ние ставаме и тя искаше за ръка да го хване. Ще нещо се дръпна. И тъс пак почна да му се лигави, майко. И аз сам ги гледам отзад и си викам, майко, ясно защо момчето толкова противно му е станало от нея. Ами мъжете, мили дами, обичат точно обратното. Ето аз да ви го кажа. Никой мъж не обича жена да му се натяга. Всеки го привлича това, което не може да получи. Жена, която му се дърпа, която непрекъснато го отблъсква. И това нещо много го привлича и го възбужда един мъж. И качваме се в колата, викам, аз съм този път отпреде, гледай си работата. И почна там с едни чупки и стойки, викам, не стига се справа на дете, че тя не седнала отпред, че не... Да. Остава ни момчето, нали, пред къщата, пред оградата и слиза и съответно прегръща нея, нали, за довиждане. Прегръщаме и мене, ама мене като ме прегърна, забри да ме пусне. И тъс вече някаква така скърца с зъби, виждаме с периферията, я виждам. И аз само някаква така тихо му шепна на ухото, викам, пусти ме, моля те, пусти ме, че тази ще ме изяде горе. Така как ме пуска, ми фаща главата. Те и точно като по филмите турските ви казвам, човеци. И само като ме целува и като ми минават вече топлите студени вълни в главата, викам си, това беше края. Само чуваш тя как тряска портата, влиза си в къщата, почва да тропа, да чупи, да фърля. И оставаме вече долу сами пред колата и се мляскаме както и да е. И викам, защо го направи? И това беше края, до тук бяхме. Нали, от тази вечер вече нямам приятелка. И седиме долу 10-15 минути пред колата. Какво толкова казахме, какво толкова не казахме, не знам. Гледам тъс горе по едно време, дърпа пердето ни гледа така, наблюдава пред прозореца. Кога се качвам горе от вратата, като ме почна, ти открадна ми гаджета, гаджета ми открадна! Камаман, сусма! Видя ви как се прегръщате, как се целувате. Ти ако беше, викам, видяла под масата какви работи стават, то не беше мачка бедрото, мачка ядрото. И тъс такава на какво? Алеле, майко, с 300 зора заспахме, ти казвам, не ме остави да спа. Рано сутринта пак ме събужда по най-ужасния начин. И ми циври такава на главата, аз не знам какво се случва още с живота. Сънена съм, ама сънена. Че то си е блокирал. Да съм погледнала аз от моят телефон. Дали той ме е блокирал? Викам, виждаш ли, ти си виновна. Ти ме скара с него. Заради теб той ме блокира и теб сигурно те е махнал. Не иска да ни вижда повече. Какво ще правя без него? Като че ли се едно и зависи живота, викам, чакай, ма сестро, аз ще видя. Кога си гледам аз хора телефона и едни романи. Добро утро. Как си? Добре ли спа? Слънчо, бебчо, искам да те видя. Кога ще се видиме? И един тон сърца ви казвам, христоматите, напъй си хилендарски романи, есета. И тъс такава, какво е писал? Не е писал ли? Викам, нищо не е писал. И мен викам, ме е блокирал. И тя, ето, видя ли? И мене ме е блокирал. Викам, да. Ако знаеш, че ни очакват още един тон горещи срещи, мамо. Дано приятелко моя да не ми видиш видеото. То ние с нея вече не общуваме, не заради този случай, така се случи просто, раздели ни живота. И викам, стига ми рева на главата като някаква маймуна, другия път няма да ме взимаш с тебе на никакви срещи. И се завих през глава и си заспах. На другия ден с момчето се видях.